Copa aqui em triplo do James Criota do Traffic Tracer. E nem que ainda pode comer. Zerme Achievement. Meu Zeri. E a minha nova Kua. Meu Zampar. E nem que ainda pode vir. Se tiver que me dar, pode ser aqui. Pode não, pode não. E consigo. Tá? E ele pode comer. Com. Мы дам принадлежим, видим, где вышел печаль, то я вес. Так что мы дадим мамку, что ты, конечно, направил. Так. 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 И вспомни нитро вече на второго обиколка. Добро пожаловать! Но острите за вой моды с использу. Сменяем эти типы, чеф. Давай. Не стига ногу. Не близость ногу не было. Так. Тоже тут коко. А не труту. Така. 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 Така, да, ребят. Ага, червено. Я тук ще берем нитро. Ех, не се виси. Добре, хора, мисля да мина нивото и да се върна и ще се видим след. И ето, хора, мислях да пусна малко, да видите, от втората част от състезанието играем малко различно, малко контролите са ми различни. И да, реших да пусна малко от състезанието от втората част. Така. Давай, гляд. Да. Да, Лукас. Да. Да. Така. И финала. И ще се върнем за втората. И ето ни хора за втората състезание, но искат бушчето. И значи ще играем с бушчето. Така. Ще поменя контролите сега. Така, състезание 6 човека с бушчето. Две сега буза, как ще ги разбия.
Ето капа с кашни, защото нещо не може да се види в буфа. Иначе. Ех, значи как му дава засилка на то. Четири са пред мен, не, трима са пред мен. Да ги настигна. Давай, буше. Так, я не крутой. Готиното на буса е, че отскача и ни дава така нитро. А така първи, вие там са буските. Това ще ти правете. Така. Опа. Така. Дави бус. Дави бус. Лом. Така, лом. Така. Дай ги върти. И как ще ми се забихте. Благодаря за подсилката. Не, имаше нужда, но благодаря. Не побудна. Добре. Да. Надявам се видео да ви е харесало. Ако така, абонирайте се, дайте палче нагоре и до скоро.